какво и как трябва да се направи и по пътната мрежа, и в градския транспорт, и в всичките прилежащи системи за паркиране, така че да можем да направим мобилността доста по-добре работеща в нашия град. Но, както казах, за това е нужна дългосрочна визия и посока. Нещо, за което смятам, че има разбиране от всички групи. Затова съм щастлив, че този доклад, който дава тази рамка, въпреки че беше отложен, получи подкрепа и от останалите колеги. Както неведнъж сме казвали, за нас е важно да имаме съгласие по големите дългосрочни теми и там да сме обединени, защото те имат много голямо отношение към качеството на живот в този град, и това е нещо, което ние трябва всеки един ден да отстояваме с нашата работа, така че се надявам да успеем да вземем правилните решения, за да може да придвижим дневния ред на града. Андрей. Здравейте от мен. Аз съм Андрей Зогравски, заместник-председател на Комисията по транспорт. Имам честа да гледам в по-голям детайл за това какво предвиждаме с тази програма да закупим за София в следващите 5 години. Тя е програмата от 2024 година до 2030 година. Както каза и господин Мета, тя не се ограничава само с този наш управленски мандат, а има амбицията да постави, както именно на самата презентация, да постави София на нова скорост, за да може да дадем една качествено нова, различна, подобрена услуга, транспортна услуга за гражданите на София. И докато през последните години основният фокус на общината, даже бих казал последните десетилетия, основният фокус беше да се инвестира в метрото, и то наистина напредна в изграждането, то по отношение на наземния градски транспорт имаме много сериозни проблеми, липса на инвестиции, и това се вижда навсякъде, както по отношение на транспортната инфраструктура, включително и пътната инфраструктура, така и по отношение на возилата, на подвижният състав, така и по отношение на депата. С този доклад, с тази програма, ние се опитваме да поне част от тези проблеми веднъж завинаги да ги решим. Генералната рамка е за повече от 1 милиард лева. Около финансирането господин заместник мета по финансите ще даде повече подробности. Аз ще говоря малко повече за самите техническият аспект на нещата. Изключително съм щастлив, че най-голямата част от средствата отиват в закупуване на нови трамваи, и то не малко. 150 нови трамваи ще получи София, от които 110 почти са чисто нови, а 40 ще имаме амбицията, които имат все още остатъчен ресурс, да ги изпратим за тотална модернизация в чужбина, така че да получим на практика нови превозни средства. Това, нали, малко повече в детайли, какво предвижда тази програма. 608 или около 60% от цялата програма отива в инвестиции в трамвайния транспорт, като аспектите са няколко. Първо и основно ще има нископодови, климатизирани, модерни и удобни трамваи за нормалното междурелсие, което ще каже приоритетно по линии 22 и 20 за източните квартали. Това са Подуяне, Сухата река, Дружба, Геомилев и така нататък. Те първи ще получат нови нископодови модерни трамваи. Заложили сме и закупуването на пендълни трамваи, или те наречените трамваи, които имат две кабини и не се нуждаят от обръщателни колела. Имаме няколко линии, които са подходящи за такъв тип трамваи, и те дават абсолютна гъвкавост на системата. На трето място по отношение на трамваите ще купим нови по-къси трамваи за линии, които няма толкова голямо натоварване. В момента само най-натоварените няколко трамвайни линии имат нови и модерни трамваи. Сега с този пакет ще закупим и къси трамваи, които да са за линии като 10, като 1, 3, 15 и така нататък. Тоест целият аспект на трамвайния транспорт искаме да го обновим с тази програма. Нещо, което е изключително важно, не касае само трамваите. Не просто подменяме броя на превозните средства. Предвиждаме и бъдещите разширения и нужди и ги залагаме в тази програма, за да има повече градски транспорт в София.
Тоест не само качественото измерение да го подобрим, а и количественият аспект да го адресираме в следващите 5 години, които касаят тази програма. Вторият така голям компонент е, и може би най-голямата новина, касае тролейбусния транспорт на София. За първи път залагаме на дуални тролейбуси, хибридни тролейбуси, различни имена, модерна технология от Европа, която всъщност симбиоза между двата добри аспекта на електробусите и тролейбусите. Тези нови модерни тролейбуси ще могат да се зареждат по време на движение, бидейки закачени на тролейбусната контактна мрежа, и с това спестяваме и време за зареждане на крайните станции и самата инвестиция за зареждане. Такива дуални тролейбуси вече са закупени включително в няколко източноевропейски града. Букурещ закупи последен, Прага вече има, Братислава ги оперира отдавна и така нататък. Тоест, залагаме на една наистина модерна технология, която дава гъвкавост и ефективност на системата на тролейбусния транспорт. Ние имаме добра система на тролейбусен транспорт и трябва да се възползваме от нея, вместо да купуваме чисти електробуси, които не са най-подходящи при положение, че ние вече имаме изградената тролейбусна контактна мрежа. Ето виждате как се зареждат по време на движение тези тролейбуси и с тях ще може да влезе екологичния градски транспорт във всички квартали, включително и там, където нямаме контактна мрежа. Като първи идентифицирани линии за електрификация са, да речем, 310 в Люлин, 76 в Стрелбище и Младост, 604 в Дружба и нататък в центъра и редица други. Затова купуваме 75 нови тролейбуса, от които 40 са съчленени, а 35 единични. Третият компонент са чистите електробуси. Залагаме на диверсификация на автобусния транспорт по отношение на енергоносителите. От общо 280 автобуса, които трябва да закупим в следващия период, за да обновим подвижният състав, 100 ще бъдат на дизел, Евро 6, разбира се, с най-високи евронорми, защото сме задължени като община да имаме военновременен резерв за българската армия, която оперира само с дизелово гориво. Това е една малка подробност, която гражданите няма нужда да я, така, да я разбират в детайли, но диверсифицираме енергоисточниците, особено в момент на турбулентен пазар. 100 и мисля, че 20 бройки са автобуси на газ и останалите 60 са електробусите, като за първи път в София ще закупим и съчленени електробуси за част от линиите, за да започнем да тестваме тази нова технология, защото параметрите на движение на единичните и съчленените електробуси са различни. Не на последно място имаме стратегическа цел за декарбонизация на транспорта в София, защото София е включена в Net Zero Cities и трябва лека по лека да инвестираме все повече и повече в в електрическата част на мобилността. Но това го правим във всички други аспекти, освен в тези два, където и енергоисточниците влизат в сила. Аз обясних вече за ползите и може би най-големият като брой возила е за автотранспорта, защото там средната възраст е много голяма и имаме сериозни проблеми с експлоатацията. Има доста спрели превозни средства, за които няма части и тяхната поддръжка, бидейки толкова стари, е доста затруднена. Да не говорим пък за комфорта на пътниците. Затова залагаме 220 нови автобуса, освен тези 60 електробуса, но много по-интересното и важно е, че с тях искаме да върнем целият общински транспорт целият градски транспорт в общински ръце. Знаете, имаме една според нас неизгодна концесия в момента и данните от икономическата рамка го показват. Затова сме заложили закупуване и на автобуси нови, които да ни позволят през 26-та година, когато изтича концесионният договор в момента, да върнем целият транспорт в общински ръце. Това беше обещание на предишните управляващи, които много пъти се заканиха да го изпълнят, но не успяха. Затова ние сме решени. Това според нас не е ефективно изразходване на публичният ресурс да бъде спряно
и градския транспорт да се върне обратно в общински ръце след няколко десетилетия на концесии, квазиконцесии и всичките скандали, свързани с тях. Инвестираме част от средствата и в инфраструктурата, и в нещо, което не се вижда от хората, но е изключително важно. Това е специализирана техника за поддръжка на самите превозни средства и на инфраструктурата. Няколко десетки милиона са заложени точно по отношение на работата, която се извършва в депата. Това, целият списък, но особено тази част, беше направена в взаимодействие и отговаряйки на исканията на двете транспортни дружества за наземен транспорт на общината, автотранспорт и електротранспорт. Какво започваме да вършим тази година, защото това е 5 годишна програма, но тя трябва да започне да се случва веднага. Както казах, връщам се отзад напред. 70 автобуса, с които да покрием този ресурс необходим за връщане на общинския транспорт, на концесионираният в момента транспорт, автотранспорт в общински ръце. С 35 хибридни тролейбуса, за да може да почне част от линиите да ги правим по-екологични и по-гъвкави. И с 18 трамвая, които да бъдат нископодови, климатизирани и по последни условия за комфорт да предлагат на пътниците в източните квартали. Дружба, повтарям, Дружба, Подуяне, Сухата река, Геоминев ще са основните ползватели на тези линии. И нещо, което искам да подчертая, преди да дам думата на заместник-кмета по финанси, да обясни малко повече за финансовият аспект и как ще осигурим тези рекордни 1 милиард лева. Вчера, вероятно знаете, се случи една доста неприятна катастрофа на булевард Константин Величков, като един трамвай излезе доста сериозно излезе от релсите в прав участък. Може би причините ще станат ясни от разследващите органи, но тук съм събрал няколко факта. Самият трамвай е производство 88 година, т.е. 35 годишен трамвай и това изобщо не е изключение. Трамвай имаме 60 годишни, които все още ги караме. Това е не е на предела, а извън предела на ресурса на всяка машина. Няма поддръжка такъв трамвай ефективна. Да не говорим, че той е морално устарял и като технология, и като решение, даже когато е произведен 88 година. Релсите, които бяха ремонтирани 2018 година на Константин Величков, са с дупки по тях. Заварките не издържат, счупени, дупки, нестабилно трасе и така нататък. Това се води трасе в горе-долу нормално състояние на фона на най-различни останали в цяла София. И отгоре на всичко имам информация, че ватна, над който е карал трамвай, е 7 поредни дни на работа, като е бил зачислен и днес на 8 работен ден, без никакво прекъсване, заради недостига на водачи. Това е обективната и, би казал, наследена, без да прехвърлям отговорност към предишни или да се инвестирам себе си от отговорност, но това е обективната реалност, в която градският транспорт работи в момента. Изключително важна система. 1 100 000 пътници всеки ден разчитат на него с тенденция за увеличаване, но с огромна нужда от сериозни инвестиции в него. Затова започваме първата стъпка още тази седмица, преди да се случи катастрофата, разбира се. С господин заместник кмета по транспорта и по финанси разработихме един доклад за почти 6 милиона лева отпускане на спешен кредит за автотранспорт и електротранспорт с една единствена цел – да покрият стари задължения, натрупани през последните 4 години в предишният мандат, точно за погасяване на задължения за горива, т.е. енергоносители, но още по-важно – за части, за да може качеството на поддръжката на подвижният състав да се вдигне и за да може софиянци да се чувстват спокойни, че пътуват в надежни превозни средства, за да се случат по-малко инциденти, както се случи този вчера. И господин заместник-кмета по финанси ще даде малко повече подробности за това какво очакваме да се случи в Общинския съвет следващите седмици. Благодаря. Благодаря, здравейте от мен. Продължавам от това, което завърши господин Докравски, именно внесените корекции в бюджета, които от една страна ще дадат възможност за по-добра грижа от авто и транспорта, така че да поддържат автобусите, трамваите, както и инфраструктурата, която господин Зографски показа на снимка, как изглежда към момента.
В корекцията, която предлагаме на бюджет, сме заложили 5,6 милиона лева, които отидат директно към дружествата за покриване на стари задължения, за да могат да обновят и поддържат текущия състав. Освен това сме заделили 5 милиона допълнителни за текущи ремонти, които да подобрят условията в редица софийски улици. Знаете по какви дупки караме всеки ден колите си, така че допълнителните 5 милиона са необходими за това да продължим и надградим справянето с този проблем в редица райони в София. Включили сме, разбира се, и регламентиране на въпросното увеличение на парите за здравеопазване, детско здравеопазване, финансирането на възнагражденията по новия колективен трудов договор на медицински специалисти с 30%, което подписахме от април месец. Така че разчитаме на подкрепата на общинските съветници, за да може всички тези добри идеи, които ви представяме, да станат реалност. Също така, както и кметът Терзиев отбеляза, въпросният доклад, който представяме днес на вашето внимание, е подписан освен от него, от двама заместник кмета, както и редица общински съветници от различни групи. И вярвам, че предложените инвестиционни намерения в рамките на 1 милиард в следващите години за закупуване на повече от 500 превозни средства ще намерят подкрепа в общинския съвет. А тази подкрепа е изключително важна първа стъпка, за да може след това да започнем подготовката на различни процедури, за да може да бъдем готови да търсим финансиране от различни източници. Откъде би дошло това финансиране? На първо място ще търсим възможности по оперативни програми на Европейския съюз, програма транспорт, регионално развитие и околна среда, но за да започне тази подготовка, изключително важно ни е този доклад да бъде подкрепен в Общинския съвет. Без подкрепата на съветниците няма как да започне тази предварителна подготовка, а нашата амбиция е да следваме добрия пример на метрополитен в София, който с изключителна готовност, проектна готовност, в момент, в който се освобождават средства от Европейския съюз, винаги има вариант да бъдат финансирани тези инвестиционни намерения. Така че отново апел към общински съветници да подкрепят доклада, за да може да започне процедурите по подготовка и да търсим различни механизми за финансиране. Освен европейските програми, друг модел да бъде финансиран от проста инвестиционна програма е да се търси кредитно финансиране от големите международни банки. Отново след като бъде подкрепен доклада в Общинския съвет, ще започнем такива разговори и в бъдеще, когато имаме напреднали съответно разговори с различните банки, възможността за такъв кредит ще бъде представена пред обществото, пред общински съветници и те отново ще бъдат тези, които ще трябва да се произнесат за това дали да сключим допълнителен договор за заем, за да обновим градския транспорт или не. Така че има и други възможности, както и господин Зографски каза, Net Zero Cities и други механизми на Европейския съюз, но важно е да започнем проектната готовност, важно е да започнем подготовката на тези процедури, дори без осигурено финансиране, за да може в момент, в който дойде възможност това тези проекти да бъдат финансирани, ние да сме готови, а не да първо да започваме самата подготовка. Така че ще разчитаме на подкрепата на общинските съветници, която предварително получихме като подкрепа и с техните подписи на въпросния доклад, който представяме пред вас днес. Надявам се, освен подписа, да получим и техните гласове в зала. Благодаря. Ако имате въпроси, на разположение сме. Само едно допълнение защото забравих. Искам да покажа, че този доклад, който дава рамката за този милиард лева инвестиции в градския транспорт, абсолютно рекордна сума, беше подписан освен от господин заместник кмет и двамата заместник кметове, от Борис Бонев, от мен, от господин Тарков от групата на БСП, от Симеон Ставев от нашата група на КПДБ, от господин Прошков и Димитър Вучев от групата на ГЕРБ, от господин Контрера, както и от Красимир Гълъбов, част от Независими. Независими. Доколкото да има желание и други да станат съвносители, искам да подчертая, че никой от нас не търси монополизация или някакви евентуални успехи. Наистина не претендираме, че това е... Стига работата да бъде завършена и да бъде в полза на софиянци, ние ще бъдем първите, които ще кажем, че тази работа е свършена заедно, защото това е наистина от успехът на тази програма. 5-годишна зависи ежедневието на, както казахме, 1,5 милиона пътувания, хора, които стоят за тези цифри, както и от работната среда на няколко хиляди служители, които всеки ден ни карат от до работа. Въпроси? А това, което обявихте, то е в бъдещето, т.е. вие тържите сега подкрепа, това ви е плана. Защото казахте, купуваме толкова автобуса, купуваме толкова тролей, но всъщност няма да ги купите, докато не осигурите финансиране. Това е
проект за инвестиционно намерение, т.е. казвам какво бихме направили в случай, че въпросният доклад получи подкрепа в Общински съвет, ще започнем процедури за подготовка на, на тези тръжни процедури за покупка на въпросния състав на автоелектротранспорта, тролейте и в момента, в който имаме и финансиране, те ще бъдат купени. Така че това е по-скоро инвестиционно намерение на този етап и нашата визия за това как бихме развивали транспорта в София. До този момент има ли визия по какъв начин ще се реши проблема с недостига на шофьори в градския транспорт? Точно хубаво има идея да се закупуват още природни средства, но няма кой ли кара. Да, здравейте. Наистина, какво ако имаме хубави превозни средства, ако няма кой да ни кара? Това е, лично аз съм се поставил тази задача много сериозно и тази миналата седмица срещам с агенции, които да помогнат в процеса с набирането с персонал, така че да подходим по един нов метод, който да осигури нужните водачи, за да няма този недостиг. Не само за да може в момента той да градски транспорт да изпълнява своите маршрути и линии, но и шофьорите да имат своите почивки, да могат да се правят нови линии, за да може да отваряме повече градски транспорт и най-вече това, което залагаме в тази концепция за набиране на водачите, да се чувстват горди от своята професия. Така че наистина действаме и в тази насока, не само от към инфраструктура и превозни средства, но и от към това водачите наистина да се чувстват горди от своята професия и на място, така че защото те все пак държат нашия град. Аз само исках да добавя едно нещо, че това е много важен въпрос и той не касае само градският транспорт, подвижен състав, депа, където те да се ремонтират, инфраструктура, водачи. И ние, дали става дума за училища, за детски градини, винаги гледаме съвкупността от всичките. Това е едно от по-сложните неща, които трябва да се направят, те да върват синхронизирано, за да не се окаже, че си подсигурил 3 от 4-те компонента и четвъртия го няма и реално инвестицията не може да се възползваш от пълния мащаб. И това е важно и за големите неща, тези, които са наистина комплексни, които изискват много големи инвестиции, да се търси по-широка подкрепа, повече очи да огледат посоката, защото наистина става дума за огромен ресурс и за това много сложни процеси да бъдат снадени, за да се реализира пълния потенциал на тези инвестиции. Начинете го пак. Начинете микрофона. Първо 22-та линия ни е третата най-натоварена на София след 5-7. Тоест, ние искаме приоритетно да осигурим модерен подвижен състав там, където е най-необходим. Разбира се, тези средства за тези 18 трамвая, които виждате тук, са осигурени като резерви в сегашния бюджет. Така че при подкрепа на този доклад, дружествата имат готовност да започнат да предвижат тръжните процедури веднага. Но тези 40, които са за модернизация, които виждате тук, са точно за да модернизираме тези жълти, стари чешки трамваи. Част от тях не са толкова стари, те са 97 година, голяма част от тях. Доста по-нови от 88 и от 50 някаква година. По линия 23 имаме трамваи, които са от 50 някаква година, втора ръка в Германия. Да, на 60 годишни трамваи, имаме в София. И разбира се, това е много амбициозна програма. Виждате, че сумата за 250 приблизително превозни средства за 608 милиона лева, които не се намират толкова лесно. Затова нашата цел всяка година да имаме да разделим тази програма на 5 години, за да може финансово да се понесе от града и да може да осигуряваме всяка година нови партиди превозни средства и накрая на този период да се види цялостно обновление на подвижния състав. Паралелно с това ще работим и по инфраструктурата, за да може да няма
адреси, които нямат 20 см до пълно. Заповедайте. Да, да. А, обаче някой друг микрофон е включен само. Да. Да. Сега. Аз имам един въпрос за тази инфраструктурата, тъй като преди една седмица съдът на последни станции казаше трамвайното да се поскобя през кожа. Имате ли някакъв план какво да се прави там, тъй като вършата се трябва за задължата? И имаше проекти на Писи Сок, имаше проекти Първо, да, ще обжалваме. Също така, този проблем и той е от тези, които са натрупвани с десетилетия в София. Обществената поръчка е започнала през 2022 и поради някакви причини се е бавила. Миналата седмица по-скоро ви дадохме светлина защо са се бавили тези незаконосъобразни поръчки. Явно има проблеми с тях. Конкретно на въпрос какво ще правим тук нататък, най-вероятно ще възложим допълнително, ще разделим самата поръчка на две части. Защото тя в момент е така направена, че обхваща от една страна ремонт на подлеза под Националния дворец на културата и от друга страна измести трамвайното трасе. За изместването на трамвайното трасе е наличие, имаме проект за ремонта на подлеза, проект липсва. Така че по-скоро ще разделим поръчката в две части и ще процедираме с тази, която имаме готовност, именно ремонт и изместването на трамвайното трасе. Тези действия ще започнат буквално следващите седмици, предполагам, и ще се възложи, ще направим нова процедура по обществена поръчка и вече, когато има избран изпълнител, ще започне и самите строително-ремонтни дейности. Може ли малко информация за инвестиционната програма за улици и за булеварди за този сезон? От другите групи твърдят, че това ще е нулев сезон от към проекти, които ще започнат сега, не се довършват, а трябва да се реализира това лято. Копенхаген, да. Други, които присъстват, да. Може ли с някакви срок? Да. Само да изключите микрофона, за да мога да включим. Това ще е нулев сезон на незаконосъобразните обществени поръчки. Това ще е нулевия сезон. Тоест поръчки, в които са фаворизирани дадени фирми, дадени изпълнители. Да, нулев сезон ще бъде за фирмите, които са участвали в такива процедури. От гледна точка на инвестиционната програма започват строителни ремонтни дейности по редица улици. Предварително се извинявам на вас и на всички софиянци за това, че летните месеци ще има затруднение в предвиждането в различни точки на града, именно защото ще оправим голяма част от улиците. Ще започнем с Опалченска, най-вероятно с булевард Хамбулийски, ще продължим с булевард Мария Луиза. Също така в момента финализираме и самия график за текущи ремонти. Откакто станах заместник кмет по обществено строителство, съм възложил над 200 възлагания за текущи ремонти по редица улици в София, но това ще продължи в следващите месеци. Очаквайте ремонти в централна градска част, както и в Северна София. Северна София, не знам колко от вас са ходили, но там е като лунен пейзаж. Между селата нямат връзки, ключови инфраструктура, като че Лопейско шосе не се е в окаяно състояние. Така че фокус ще ни бъдат северни територии, както сме заявявали многократно за рехабилитация на пътната инфраструктура, но също така ще оправим и други улици в централна градска част, търсиме и възможности за това за другия район на София, където има ключова инфраструктура за градския транспорт, както и за придвижване да бъде приоритизиран тази година. Именно за това допълнителните 5 милиона, които предлагаме сега в корекцията в бюджета, ще ни дадат възможност още по-усилено да почнем да затъркваме дупките и ще пробваме един нов подход, който да е за цялостно преасфалтиране. На някои улици няма да може да го направим за всички, но някои улици ще направим така, че да преасфалтираме изцяло, не само да кърпим дупки това лято, следващата зима да се отварят нови и пак да ги кърпим. Така че това ще ни подхода тези следващи месеци и предварително се извинявам, че е за причиненото на доста на всички. Аз само исках да добавя още едно важно нещо, че използвайки добрия пример на програмата за тротуари, по която се движим доста добре и там търсим допълнително финансиране, за да може да се
продължи изграждането, се работи по разработването на сходна програма за изграждане и рехабилитация на пътната мрежа, който пак ще бъде един голям проект, за който ще търсим широка подкрепа, но където ще има огромно отношение към качеството на живот в града. Така че и това нещо трябва да бъде предложено следващите месеци. Аз бих добавил също е. Буквално в едно изречение. Колеги, нали се имаме спомен как предишните управляващи започнаха редица обекти предизборно, които сега не трябва да ги завършим, включително и да ги препроектираме, да отстраняваме проблемите в тях и да се борим с желание за индексация от страна на изпълнители. Няколко примера ви давам. Филип Кутев, Тодор Кабаш, Рожен, Народен герой, Народно хоро, пет големи артерии, тук даже не споменавам малките квартални улици, говорим за първостепенна улична мрежа, които сега заместникмета трябва да ги решава един по един. Това също така ангажира ресурса на Драгалевци, на Драгалевци, която му оставиха на практика нулево изпълнение. Така че това ангажира също така управленският екип, чисто на администрацията на Столична община, за да може тези проекти да бъдат максимално бързо и успешно завършени, а не да имаме отново ремонт на ремонта или фирми, които получават, така да се каже, наистина за лошата работа. Аз тук ще надграда и аз с едно изречение. Ние го гледаме в малко по-средносрочен и дългосрочен план. И затова е важно да се оправи целият процес по това как се взимат решения, как се прави приоритизация, кои проекти трябва да се правят, каква е рамката, в която се правят, как се проектират те, как се финансират, как да бъдат направени като хората тръжните процедури. Тъй като това, че ти си избързал с нещо, но после влизаш в един безкрайен цикъл от обжалвания, и после в проблеми с изпълнението на самия проект. Ако го погледнеш в целия му цикъл, то не се случва по-бързо. И ние това го видяхме с редица договори, които и процедури, които като ги направихме като хората, минаха от първия път. Такъв беше договорът за видеонаблюдението. 4 провалени процедури миналата година, направихме го от първия път. Но ни отне малко време, за да го подготвим. Иначе още щяхме да го дъвчам като въпрос. Същото важи и с това, което се случва с процедурите за рециклируеми отпадъци, RDF и редица други неща. Когато се вложи необходимото усилие, за да се оправи процеса и имаш добри, прозрачни, тръжни процедури, тогава се случват в целия цикъл по-бързо нещата. Така че нас фокуса ни е да подредим тези процеси, да работим много активно по проектирането и после да наваксаме следващите 2-3 години и с тези проекти, които в момента те не се спират за вечни времена. Те по-скоро се спират временно, за да се поправят някои дефицити в процедурите. Но ние сме абсолютно твърдо решени те да бъдат започнати, много от тях реализирани в този мандат. Но просто трябва да направим правилно. Още един допълнителен конкретен казус. Вижда се на пробива на това Кабрешко към Черни Връг, строителството върви, но малко преди мола се вижда, че все още стои един шоурум и една атомика, ако не се лъжа, които не се премахват, строи се около тях. Възможно ли е толкова раждане да не приключи? Да. Това е един от многото проблеми, с които трябва да се занимаваме, надграждайки коментара на господин Зографски, тъй като ти имаш ограничен капацитет. И когато почти цялото ти усилие е насочено към управление на проблеми с проблемни проекти, проблемни процедури, няма как, нали, да се влага същото усилие в всичките нови неща. За щастие, с много усилие на много хора в администрацията, успяваме да придвижим и новите неща, въпреки всичкото. Този е един от кофти проектите, където се започва отново с предизборни цели, ударно изграждане на булевард, където не са
финиширали отчуждителните процедури. И в момента ние водим разговори за отчуждавания, за това какъв да бъде формат. И това вече се точи месеци и както виждате всичко ще е готово, освен този триъгълник, който срязва булеварда. Това ме връща към предишния ми коментар, защо е толкова важно нещата да се правят като хората. Защото когато избързаш и не ги направиш като хората, то не става по-бързо. Тоест ние сме направили 99,9% от булеварда, но заради този триъгълник и едни 860 квадратни метра, които не сме отчуждили и не сме спазили процедурата, в момента върви канадска борба как да го решим този проблем и как да се стигне до решение, което не е безобразно в ущърб на общината, само и само да може да бъде завършен този проект. Затова може би хората искат да видят бързина, но бързината тя не може да се гледа само кога режеш лентичката в началото, а колко време отнема да се реализира целият проект, колко струва да се реализира и с какво качество най-накрая получаваме този проект. Затова е важно да се научим да ги правим нещата като хората и да бъде подредено, а не наредено. Други въпроси? Много ви благодарим, хубав ден. Нямаше въпрос за патриарха. Това не е истинска пресконференция. Нали говорихте да няма повече въпроси? Минаха и бъдете.